150-годишното Троянско читалище „Наука“ е най-значимият културен център в общината. През 2018 година сградата е основно ремонтирана и обновена. Тя разполага с изцяло ремонтирани сцена, оркестрина, гримьорна и салон с капацитет 337 места. Закупена е модерна, озвучителна и осветителна техника с високи технически параметри, с която значително се повиши качеството на представленията и спектаклите. Камерната зала Форум е с капацитет 80 места. В нея има малка камерна сцена, оборудвана с нова мултимедия, озвучаване и осветление. Монтирани са и акустични пана за подобряване на акустиката. Просторните фоайета са предпочитано място за провеждане на различни събития. Прекрасните условия и професионализмът на екипа правят читалищната сцена предпочитана за най-известните театри, вокални изпълнители и състави. Закупена е модерна киномашина, която дава възможност на троянци да гледат най-новите и нашумели филми тук, в читалището. Монтиран е подемник за достъп до втория етаж на хора с двигателни проблеми. Съвременната читалищна библиотека притежава 122 000 тома литература. Библиотеката разполага с заемна зала за възрастни, комфортна читалня, оборудвана с компютри и детски отдел. В детската музикална школа се обучават средно по 90 деца годишно в класове по пиано, флейта, китара и акордеон. Популярен сред ценителите на качествената музика е дует „Фантазия“ – флейта и пиано, който вече 30 години радва музикалната публика с изисканите си изпълнения. Самодейната театрална трупа, наследник на богата театрална традиция, всеки сезон представя по вълнуващ начин нови постановки, които се очакват с интерес в града. А за почитателите на българския фолклор, към читалището е създаден клуб за народни хора „Хаза здраве“, както и фолклорен ансамбъл „Траяна“ за възрастни и за деца, които по неповторим начин представят народните танци от всички фолклорни области. Студия „Гласове“ е школа за поп и джаз пеене. В нея се обучават младежи от 7 до 30 годишна възраст. Възпитаниците на студията се представят блестящо във всички най-престижни певчески конкурси и фестивали, завоювайки призовите места. В школата по изобразително изкуство се обучават деца от 5 до 15 годишна възраст. Те работят с различни материали и усвояват различни техники. В читалището развива своята дейност и Дружеството на троянските писатели. Ежегодно те издават литературния алманах „Гласове от Балкана“. Дамският камерен хор е певческа формация за възрастни, който се изявява на всички значими певчески форуми у нас и в чужбина. Вокална студия „Усмивка“ е детска формация за ансамблови и солови изпълнения. Носители са на неизброими отличия от конкурси и фестивали. Това сме ние. Народно читалище „Наука“, град Троян. И всичко, което правим, го правим за вас. Идвайте, подкрепяйте ни. Нека децата ни да имат бъдеще тук.